Откъде сте, госпожо? От Смядово. И имате такъв хор в Смядово? Да. От колко време? Ами те работят като и група за автентичен фолклор. 1988 година реших да обединя групата за автентичен фолклор, женската, с групата за автентични танци и образувахме нашия така фолклорен ансамбъл Бяла Неда. Това в Смядово? Това е в Смядово. Колко е голямо? Това село ли е Смядово? Град е. Град Смядово. 69-та е град. От 69-та е град. Но докато е било село, в Смядово е създадено първото българско селско читалище въобще някога. 1860-та. И откъде ги знаеш тези неща? Подготвени сме. Къде е Смядово? До Шумен. До Шумен, нали? Да. И как дойдохте до тук? Ами, 12:00 потеглихме от Смядово. Пътувахме цяла нощ. С влак ли дойдохте? Не, с автобус. С автобус и цяла нощ сте пътували? Да, в 7 часа бяхме в София. Разходихме се. Разходихте с 7 часа в София? Да. Цяла нощ пътувахте с автобуса, сутринта 7 часа дойдохте, разходихте се и сега сте дошли да ви чуем. Пихте по едно кафе. Усмихват се, ма трябва да ви кажа, че почти са заспали вече. Момичета, ако ще спиме, няма. Добре. Коя песен ще ни изпеете сега? Още ли жалеш беласъци? Добре, нека да чуем. Никога не съм чул тази песен. Изумително. Много е хубаво. Откъде е във вашия репертуар? От много години мога да ви кажа просто откъде съм я преписала. Но вие сте в основата тази песен да се пее. Да, аз много я харесвам и затова реших с момичета да я направим. Аз виждам, вие пее страхотно, много е красиво. Ще чул ли си тази? Никога не. Но страхотна песен. Дали е възможно още една песен да ни изпеете? С съпровод имаме два музиканти, ако искате я капел. Май те ли са пътували цяла нощ? Значи тия деца пътували да заповядат? Тук. Добре. Момчета, здравейте.
Браво!